Продава се с благотворителна цел доста рядък екземпляр. Плик от Български пощи, който е озаглавен Българска комунистическа партия, Централен комитет, София Московска, така. Получателя на писмото трябва да го получи на гара. Писмото е от селата в района на Царева ливада. Там Пърша, мисля, че се казваше. Тъй, че това не знам какво е. Получателя е Стефан, нечитаемо, подадено на 24.9 се предполага, от курорта Варна. Но интересният момент е, че тук щемпъла съответно е на подател, получател, както и да е. Но другия щемпъл е доста по-интересен. На гърба има щемпъл от датата на подаването, където се вижда ясно, че е подаден в град Сталин през 1957 година. Варна се е казвала Сталин, само че Сталин умира 1953 година.